Интересува той. Супелес. Кой не те интересува? Баща ми. Вала. Какво да му каже? Кажи нещо на баща ти. Той много пие. Кажи нещо на баща ти. Той ми помага. Пари ми дава всичко. Нищо не мога да кажа. Той е номер едно фан в теб. Страх ли те от него? Колко хора дойдоха при мен тази вечер на партито да казаха баща ти познавам. Колко хора дойдоха при мен тази вечер, баща ти го познавам. Внимавай. От Ломци, от всякъде. Колко души дойдоха при мен в туалетната, казаха внимавай. Баща ти го познавам, казаха на мен. Колко пари схарчи тази вечер? Аз 20 евро похарчих, обаче не знам. 50 евро. Обаче купих, 3 бири пих и повечето вода пих. Що лъжи, бе? Решен, какво пи? Повечето вода пих. Какво пива? Вода. Аз съм какво пи той? Бира не пих ли? 10 бири пи. 10 бири, да. Виски пиеш. Ти какво пи? Резерва си направи. За 100 евро на маса си направи. Резерва му. Жест. Какво спиш? Аз ли? Аз да ти кажа цялата истина. Вода. И то с много пи. Ти какво пи ти? Аз не ще знам малко. Не пи алкохол, нали? Ама. Виксодели. Супер. Соличка. Темарава ли? Темарава ли? Една бухалка да си прави. Значи какво пирал меме да? Темарава ли? Каква бухалка? Нахаш ли си? Най-мравахес опашас. Тут въжанес опашас май хабер керу. Проблем има ли? Има, няма, веднага я лахес. Има да не се качи. Опашас. На него. Опашас май керу хабер. Мена манкон ти марал да се зависта ли ти? Иначе Как сте могли сте? Ама да рожа си Не начало. знаеш да си мисля да кажа. Ниска. Будя, Ти не знаеш. Той бори с баща ти.